Днес сме 18 април 2023 година. Включвам се много набързо да погледнем нещо интересно, което е правил Чичо Стефан. Горе виждаме връх Пилен, но е в облаци. Тук ще погледнем това дърво, което миналите дни по него имаше магистрала от мравки. Знаеме, че мравките носят на гърба си листните вишки и ги отглеждат горе по самите растения. И след това ги доят и пият благите сокове, отделени от самите листни вишки. А какво направи Чичо Стефан? С грес автомобилна е намазал ствола и сега тази голямата магистрала от мравки я няма.